Бъдни вечер. Изпълняват Горица Благова, Мария Тацева, Марийка Андонова и Русица Костов. Кажете сламата. Та слама утре най-младата ще стане и ще връзе на всичките дръвчета. Да раждат, да се раждат и много деца. Та ще сложим и баницата. Всичко се прави по-сло. Бъдни вечер е така. Бъдни вечер е така. Всичко по-сло. И ракичка. И ракичка и кухънки. Забавяме да може всичко. Нави си щичката, виж са на цокът. Вещичката запалете, да се знаете, е богова вечера. И вземе в ръцете една фатка с слама. И дойде дома и ние сме наседали около огнището, грееме се и гледаме тате като влезе, какво ти каже? И той като влезе и рече, добро утро, дошла на ядка, бонела яренце, ягненце, овчинки, правчинки, ждребчинки, телчинки и пъна кашта дечинки. Сега ще прекадиме суфрата, най-младата ще прекади суфрата и после ще кършиме питката с късметчето. Сега ще разкършиме питката с късметчето. Като кади домакинята и се казва слава Тебе Боже, слава Тебе Боже, слава Тебе Боже, от се е родил. Да, най-напред се дава на най-старата. Нека е на помощ, нека е берегите, не е домакината, всичко да се роди. Пълни кошари, пълни кошари с овчички, козички, пеленка, красенца. Ти напирихме! Паричката се падна на Пирин Пе. Това значи, че много години ще продължи тая традиция. Много. И да сме живи и здрави. Айде сега да си пием, не ме? Така ще пием много вече. На здраве, живи и здрави. Караме се на мъжето, ма и на нас ни сапка. Айде, че са се деки, всичко небо да ни расте, от Бога да ни тече, земя да ни расте. Живи и здрави! И се апнува от всичко, от всекаква манджа, що е на трапезата, да се вкуси, да немаш проблеми на организъм. Това парето се падна на празнико, така ще е.